Добре, welcome back to част 3. Шибаното его, най-тъпата илюзия в вселената. Аз имам светлината на Атон или Люцифър, и аз ще използвам за манипулация и поробване на другите, защото аз съм свещен, а другите не са, аз съм избран, а другите не са. Нали, аз съм егото си. Обаче не. Значи няма значение как гледате на окото. Окото си е око. Без значение как се имплементира силата и знанието му. Сега надявам се, че разпознаете този символ. Ако вземем масонския символ и го поставим върху пирамидата на илюминатите, да, тук може би малко по-добре може да се справя с графиката. Ако го поставим върху пирамидата на илюминатите, ще видим, че нещо интересно се получава. Ако проследим 5 точки и линията на симетрия, която се получава между тях, може да видим, че става нещо. Първо, от горния център до знака под пирамидата линиите сочат към буквите N и M, след това отиваме от средата под буквата G към линиите, които водят към буквите I и S, които са също последните букви. Вижда се, че отдясно са последните букви, отляво са първите букви и ордо по средата пак е последната буква. Всичко сочи към тези букви, като се прекарат линиите симетрично. И сега гледаме извиняйте, тези 5 букви, като ги пренаредим, се получава думата Мейсън на латински. Масон или Мейсън всъщност звучи малко американско. Масон на български. И това е думата, символа на масонството, символа на всички строители на масонството. И кои са неговите строители? Кои са строителите на масонството? Кой помага на масонството? Кой изгражда масонството? Познахте кой го изгражда, да. Ние всички на тая планета сме строителите на New World Order. Welcome to the club. И значи тук искам да вметна един добър пример, който знам от Хай Приса, води висш свещеник, мисля, че на български, в църквата на Лавей, църквата на сатаната, и значи той знае няколко неща. И едното от които е, че сатанистите просто те се забавляват, те се правят майтап, защото те са психопати, те не могат да изпитват. Значи най-висшите сатанисти, най-сериозните, те са абсолютни психопати, или са родени така, или са станали психопати с времето. Те не могат да изпитват нормални човешки емоции с нещо, съчувствие или грижа или нещо такова. Те просто не могат да го изпитат. Това е нещо чуждо за тях. Значи, един добър пример са американските войници и полиция. Значи, сатанистите и тъмните окултисти, хората, които го управляват цялата планета всъщност, те им казват нашите кучета Док. Някой, ако е чул за Док Так, на врата на американските войници, те са тагнати. Док Так. И той прилича на кучешки медальони, как се казва, Док Так. И те им служат. Те правят, те изпълняват техните заповеди.
без да разсъждават дали е правилно. Примерно вземи мистер Солджер тая пушка и застреляй този човек. Okay, sir, I take pride to serve you. Да. И значи втория сатанински принцип е морален релативизъм, което означава, че няма морал. Морал е нещо субективно, което всеки сам избира за себе. Демек егото ти избира кое е морално. Значи за мен примерно е морално едно нещо, за тебе е морално друго нещо. Обаче всъщност това е сатанистски принцип. Значи ако в момента си мислите, че за вас едно нещо може да е морално, за друг не е морално и обратното, вие сте отчас сатанисти. Значи другия принцип е социален дарвинизъм от Чарлз Дарвин. И тук малко не ми се сменя темата, трябва да направя друго видео. Значи за масоните има два типа масони. Едните градят от камък и бетон и асфалт, от материя изобщо. И ако съединим петте точки, вижте какво става. Интересно сякаш за да става. Формират обърната пентаграма. И ако погледнем в тъмния окултизъм, не в сатанизма, изобщо в тъмния окултизъм, пентаграмите винаги символизират пактове, пакт, направени обещания. Значи неща, които трябва да бъдат постигнати без значение как. За цената естествено нещо друго. И това всъщност е фундаментална магия, защото в Вселената винаги има и винаги ще има, и винаги е имало еквилибриум или пак не знам как се казва на български, разбрахте ма. Тъмните окултисти и магиосници, те го нарушават общо взето. Временно, в тяхна полза и според тяхната воля и желание. Без значението и какво влияние оказва на други същества. Няма значение. Изобщо дали са в каква форма са, дали са хора и дали са на тая планета. Значи няма значение. То е пак, то е нещо, което трябва да се изпълни и тяхната воля е първа. Добре. Тая пентаграма сигурно знаете какво репрезентира. Обаче в този случай зарава и притиска човешката душа. Човешката душа е отгоре, сега човешката душа тук е отдолу, не е отгоре. Другите 4 елемента са отгоре. Материалните елементи са отгоре. Духовни елементи отдолу, под пирамидата. Натиска човешкия дух в земята символично, пак всичко е пак от началото на видеото казвам, то е просто символика, нищо повече. Символично се притиска душата на човек под бетонената пирамида. Или доларовата банкнота, ако искате, хартийката от играта Монополи, която се печатат на машина за пари. Те си имат машина за пари и се печатат пари. И казват, той струва толкова. Окей. И ще му напишем номер. Номера пак е нещо символично. Има окултна нумерология, всъщност ще навлезем след малко в нея. Окей. Значи, край на трета част. Ще се видим в четвърта.